Грета, вие сте представител на един руски институт за космическа антропоекология. И доколкото разбирам, този институт прави някакви години наред някакви секретни разработки, много тайни, и вие сега сте решили да ги покажете в България. Вече 40 години института работи в Русия. Действително, до този момент научните открития, които са направени и технологиите, са били засекретени, макар че те имат патенти, лицензи за абсолютно всяка една от технологиите. Това са технологии, доколкото виждам, тук сте написали някакви фантастични неща. Как се напуска тялото, живот след смъртта, телепатия, телепортация, ясновидство и много други неща, които можем да покажем. Звучат фантастично, да, защото до този момент с тези феноменални способности на човешкия мозък се занимава предимно езотериката, но това е чиста наука, която вече от 40 години се занимава с еволюцията на планетите и човешкият ум, разум и как ние стоим като човечество в Вселената и в космоса. Тоест, вие ще покажете как това се случва на практика. Как те доказват, че тези явления, да, те са действителни, те са възможни и как точно се случва това и защо се случва това, взаимовръзката ни, кое е началото на началата. Как може да се телепортираш едва ли не във времето? Да, ние самите притежаваме тези качества, тази възможност за телепортация. Всеки един от нас притежава възможност да си общуваме телепатично, въпроси като живот след смъртта, които винаги са ни вълнували, но ние просто сме забравили или в момента ние не можем да си спомним за тези наши резерви на организма. Как се прави това, да. И това са... Аз всъщност се заинтригувах страшно много, защото когато вие ми изпратихте по Фейсбук програмата, установих, че не са някакви гадателки и ясновидки, а учени, академици и от БАН, Българска академия на науките, и от руски академици ще дойдат на тая конференция, която предвиждате. Да, разбира се. Учени. Точно учени, да, и не маловажни учени, това са директори на институти. Нашият институт, на който ние открихме преди една година представителство в България, който се нарича Международен научно-изследователски институт по космическа антропоекология, както и други учени от Русия, от Москва, от Новосибирск, така и наши учени са поканени, историци, астрономи. Звучи невероятно сензационно, че това за пръв път ще бъде показано и то по TV7. Това за пръв път ще бъде показано всички тези разработени технологии от учените в света. И ние сме много привилегировани, че именно това се случва в България. Това е, както казва един от учените, това е равно на чудо. Да, то направо звучи като някаква лудост дори, че отново говорим фантастични неща. Ето, например, има единия ден от конференцията, ще бъде също много любопитно как водата може да действа срещу старенето на организма. Да, тази наука обхваща много аспекти от нашия живот. Технологиите, част от технологиите засягат и именно водата. Какво е всъщност водата? Ние всъщност сме съставени от вода. Пиенето на вода всъщност нас може наистина да ни излекува, да ни върне години назад, младостта, по един много неинвазивен начин, просто пиейки вода. Тя не е каква да е вода. Не е каква да е вода, естествено, но ние можем сами нашите клетки сами могат да се регенерират, да се възстановят, което означава оздравяване и подмладяване на организма. Да. Сега няма да казваме какво ще ни издадете на самата конференция. Да, това ще бъде на 12-13 юли във Варна. Да. С вас всеки може да се свърже. Разбира се. На Международния институт за космическа антропоекология в интернет. В интернет, на самият сайт, който се нарича изрека.net. Това е официалният сайт на нашето събитие, т.е. на тези две конференции, които ще се проведат. Всеки ли може да присъства, който иска? Да, абсолютно всеки, който има интерес към тази тематика, но много е интересно да присъстват също хора, които са свързани с определени индустрии, като например хотелиери, балнеология, производство на хранителни продукти, фармацевтика, козметика, медицина.
Това са хората, които са пряко заинтересовани да внедрят в техните си области най-новите иновационни и доскоро засекретени руски технологии. Да. Те могат да се запишат, предполагам, за конференция. Разбира се, могат да бъдат регистрирани. Всеки може да се регистрира. В сайта има регистрационна форма. За едната, за единия ден, за втория ден, защото това са две отделни конференции, които малко се различават като тематика, но и двете са много интересни, или за двете конференции. Да, до 15 юни. Да, срока за записване е до 15 юни, а самите конференции 12 и 13 юли. Когато ще видим как в живота това чудо е доказано. Ние говорим всъщност за превъплъщаване на новите технологии в нашата нова действителност, действителността на 21 век. Фантастично е. Да, желая ви успех и ние ще сме там. Много ви благодаря. Заповядайте.